Това не е ревю просто на екипировка. Това е ревю на новите шпайкове Shimano S-Fire. Да започваме! И така, време е за ново видео, в което ще направя така дълго чаканото от мен ревю на новите шпайкове Shimano RC903 S-Fire. Ентусиазма, с който правя това видео, е може би в топ 5 от всички видеа, които ще направя през тази година поради ред причини. Ще започна с това, че откакто шпайковете Shimano S-Fire съществуват, съм пробвал абсолютно всеки един модел от тях. Като се започне от първата генерация RC9, да се премине през ултра удобните RC901, да се премине през ултра състезателните RC902 и се стигне до най-новият флагшип в семейството на Shimano шпайковете RC903. Имайки възможността да съм карал с всички тези шпайкове и всички тези генерации, днес ще направя една съпоставка между тях. Ще поговоря за техническите характеристики на 903 и защо наистина смятам, че това е най-добрият модел, който са създавали от Shimano. Ще разберете също, ако карате някой от по-старите модели, какво да очаквате и ако ви се наложи да поръчвате без да мерите, да имате самочувствието, че ще получите още по-добра обувка. Горе в дясно някъде ще се появи линк към видеото от шпайковете RC902. Отидете да го гледате. Там говоря за историята ми с шпайковете, тези, които съм карал, моделите, които съм карал съответно, и защо смятам, че съм експерт, що се отнася до колездачни обувки. Така че първо изгледайте него и след това се върнете тук. След като го изгледахте, без много да се бавя, започвам с същинското ревю, тъй като ще има много какво да се каже. Докато обработвах това видео, осъзнах, че не съм казал нещо много важно, а именно, че тези шпайкове не са ми били предоставени за тест. Съответно съм си ги купил сам. Такъв е случая и с 902 и с двата чифта 900 единици, които има. Просто исках да го спомена, а сега да се върнем обратно към видеото. S-Fire е най-високия клас шпайкове от семейството на Shimano. Те са карани от многобройни World Tour, Pro Tour колездачи като Матю Ван дер Пул, Роглич, Вингегор и не само. Проектирани са по такъв начин, че да задоволят нуждите на всички тези колездачи в най-големите състезания. Естествено, някой от вас може да се запита: добре, за състезания са супер тези шпайкове, но за леки карания и всекидневни карания дали ще бъдат чак толкова удобни? С ръка на сърцето ви казвам едно огромно да. Карам Shimano S-Fire шпайкове от средата на 2020 година, което до тук са около 60 000 км, като съм преминал през най-тежките ми многоетапни UCI състезания до всички еверестинги, всички дълги карания и през цялото това време не съм изпитвал болка, която да бъде продължителна и да ги усещам неудобни. Естествено, когато имам карания от по 250-300 км еверестинги, винаги се усеща една умора, но тогава съм почти сигурен, че дори да карам с джапанки и чорапи, пак ще се уморя по този начин. Откъм характеристики, моделът 903 и моделът 902 не се различават чак толкова много на хартия, но отново това е само на хартия. Съвсем набързо отново характеристиките на S-Fire 903. Имаме ултра твърда карбонова подметка, която е достатъчно твърда, че Матю Ван дер Пул в Сиена по време на Страде Бянки на финалния спринт да остави Ала Филип отзад в точка. Също така имаме и достатъчно място за позициониране на парчетата, тъй като в самите отвори има много място да ги бутаме напред, назад, настрани или под какъвто и да е ъгъл. Горната част отново е перфорирана, като имаме така нареченият wrap-around. Какво ще рече това? Нямаме ясно изразен език, а ако се погледне отвътре, се вижда, че самия шпайк има формата на чорап. По този начин нямаме напрежение в отделни точки при стягане на шпайка, напротив, то се разпределя равномерно по цялата горна част на ходилото, което наистина е рай. Имаме две буа врътки, като моделът е Li2. Те са обвити с гума за повече сцепление, а и смятам, че този черен цвят създава един много готин контраст. В задната част около петата имаме подсилка, която не позволява на стъпалото да се гъне, когато казваме голямо напрежение върху педалите. Ергономичността е подобрена с тази арка, която се вижда около петата. Съответно тя минава от петата чак до ахилеса и го хваща много добре. И дори да тръгнете с 1500 Вт от място, ако карате на писта, кръка ви със сигурност няма да се изплъзне. Козметичните промени също са видими, ако се загледате малко по-внимателно. При 903 вече имаме изцяло бял шпайк.
Докато тази подсилка при 902 беше леко сива, тук е изцяло бяла. В задната част имаме и преливане от бял цвят към хамелеон, който според начина по който слънцето ги огрява показва различни нюанси на бялото и става много ефектно. Това покритие обаче не е просто за външен вид, то си има и функция. Първоначално, когато се появиха 902-ките, не знам тук дали ще може да се види, самата горна част отгоре преминава в подметката и си мислех, че ако не успявам да удрям педала като хората или някой път ми се изплъзваше, това ще се скъса, но за щастие този проблем така и не се появи. При 903 това покритие преминава от цялата задна част и в тази долна част и съответно се усеща като допълнително предпазно покритие. До тук с характеристиките, сега е време за сравнение между всичките три модела, а именно 901, 902 и 903. Ако трябва да ги разгледам по-отделно, бих казал, че 901 има супер удобна горна част, но тя не е чак толкова дишаща, колкото моделът RC902. При 902-ките имаме изцяло състезателна обувка с много добре дишаща горна част, но се усеща с една идея по-твърда. За мое огромно щастие, ама като ви казвам огромно, RC903 е комбинация от комфорта на 901 и състезателния дух на 902. Защо обаче е така? Първото нещо е, че както и 01 и 02, така и в 03 горната част е изградена от полимер, но той е с една идея по-гъвкав спрямо 902. Това означава, че ще се напасне наистина много по-добре по кръка ви, когато го стегнете. В RC903 имаме лекотата на 902 и удобството на 901. Друго много важно нещо, което забелязах, е начина по който минава телта на болата отпред. При 901 и 902 тя свършва малко по-високо, докато тук се е спуснали по-надолу, което подобрява комфорта значително. Позволява да стегнете много по-прецизно, като отново напрежението се разпределя много по-равномерно в горната част на стъпалото. По време на каране това ви помага по един много важен начин. Просто не усещате нищо върху краката си. Това е може би едно от най-добрите неща, което колездачната екипировка може да ви предложи. Да си върши работата без да ви прави никакво впечатление. Да, това са моите първи впечатления от шосейните шпайкове Shimano RC903 S-Fire. Силно ме съмнява, че мнението ще ми се промени за в бъдеще, дори само след тези две карания, защото, както казах, познавам миналите модели до най-малката подробност, имам хиляди километри с тях и знам как всеки един детайл от тях се усеща. От към номерация отново ползвам 43-ти номер, откакто карам шпайковете на Shimano винаги съм бил 43-ти номер, и тук нещата се запазват. Като човек, който има по-широко ходило, бих казал, че Shimano шпайковете са може би един от най-добрия избор, ако ви имате също такова, тъй като при моделите, другите модели, които съм карал, като DMT, Physique, S-Works, 6 и 7, също така CD-тата, там нещата са с една идея по-тесни и когато пробвах първите 900 единици, направо се преродих. 902-ките бяха с една идея по-тесни, така че ако сте свикнали на 902, в 903 ще ви е още по-добре. Наистина разстоянието не е чак толкова грандиозно спрямо 902-ките, но е достатъчно, че да може да карате 20-30 часа наведнъж, ако се наложи и може да издържите. Ако карате 901, 902, първите RC9-ките, дори и 701, ще бъдете наистина много приятно изненадани. Това е всичко за днешното видео. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. Аз лично много се забавлявах докато го правя, тъй като чаках вече от няколко седмици, за да му дойде реда. Ударете едно харесване, абонирайте се към канала, тъй като предстоят още такива видеа с ревюта на продукти и такива на тренировъчна тематика и ще се видим от следващото. Айде, чао!